нещо, да, аз влизам с това акаунт да ги снимам. Това в какво го остава? Усетихме, аз яката го спаме да не му би. Спънто. Гога, това направо го правя на ут. Брат, това много не е бано, в среда имам интервю. Работа. Това е работа. Не работа ми е такова да правя дизайн на компютрите, бе. Брат, то че е нещо като обучение, хем работа, хем ще работя, хем ще ме обучават докато бачкам. Така да се каже, да. Ма началната заплата не бих я отказал, хубава е. Колко е? 2500 на месец. Бил майката. Това Аз вземам по 1100. Това тия компютърни глупости тук много ги търсят. А то не програмист сме да прави дизайн, например, там. Да прави дизайни за игрици. Да, но човек пак трябва да го разбираш, трябва да си имаш някакво понятие, не му е така. Първо казаха, че ще бачкам с Photoshop и една програма Maya, ако сте я чували. Та Maya правиш 3D модели на всичко. Брат, първия път, там сме се събрали някаква група, да види тримата дет ще се справят най-добре. Гледаш, аз някакъв такъв първи свършки, първи ми каза, че съм се справил най-добре. Брат, чуце, знаеш колко време ги чертах, часа я правих. Нашия ми вика, нарисувай ми един кораб с еди какви си размери. Той го каза, да се един кор. Да, с някакъв двигател да тъпките. Няма и тази палата, знаеш колко ви е минутни, докато направи някакъв як. Пишу му там, шоу армор. Не се знаем това, май, бе. Мами, да, доста говорят. Да не ти дадох трейд на тебе, бе. Не. Когато си... След това разгледам професора, писна. Чувате? Возил съм. Пишу му и крилата сега ти покажа. Това че атакувам на Clash of Clans, бе. Дете, бе. Това знаеш колко трудно докато трейдваш, бе. Хубаво, дай ми фоло, поне да отидем долу на двата. Си правя го спамиш, той би всичко. Да. Имаш ли го? Ето е тия гладиатори, като